Бали – остров, който не само очарова, но и обещава да остави незалечима следа в сърцето на всеки свой посетител. Наречен островът на боговете, Бали е едно от онези редки места на Земята, където красотата на природата се съчетава с богато културно наследство. Представете си широки плажове с златист пясък, които се простират до безкрайността, заобиколени от кристално чисти води. Под топлия тропически климат, времето изглежда, че тече по-бавно, позволявайки ви да се насладите изцяло на момента, да се отдадете на спокойствието и да намерите мир. Но Бали може да покаже много повече от плажове. Той е дом на вековни храмове, впечатляващи със своята архитектура и духовност. Можете да видите величествени планини и плодородни оризови тераси, както и безброй страхотни пейзажи, които сякаш са като нарисувани. Всяка стъпка по този остров разкрива нови тайни, от малки, скрити плажове до дълбоки, свещени гори, дом на древни духове и легенди. Бали е и остров на приключения, от гмуркане сред коралови рифове и наблюдение на делфини до изкачване на древни вулкани. Преди да ви разкрием тайните на този остров, не забравяйте да се абонирате за нашия канал, за да не пропуснете нито една вълнуваща дестинация. Терасите с оризови насаждения Тегалаланг и Джатилуих. Започваме нашето пътешествие сред зашеметяващите зелени морета от оризови тераси Тегалаланг и Джатилуих. Тези места са символ на балийската култура и предлагат неповторими гледки, които изглеждат като нарисувани. Спрете се в едно от кафенетата, за да се насладите на гледката, докато се потапяте в местната атмосфера. Плаж Лавина. Отправяме се към северо-западните брегове, където плажът Ловина ви очаква със своите спокойни води и чаровни черни пясъци. Тук можете да се отдадете на гмуркане сред кораловите рифове или да се отправите на наблюдение на делфини при изгрев слънце. Убуд и тайнствената гора на маймуните. В сърцето на Бали лежи Убуд, културният център на острова, дом на легендарната гора на маймуните. Отдайте се на чара на дивата природа, докато се срещате очи в очи с любопитните обитатели на гората и разглеждате древните храмове, скрити сред гъсталака. Плаж Блу Пойнт, скритият рай. За търсачите на красиви места, плаж Блу Пойнт предлага вълшебни гледки, а за любителите на сърфа перфектните вълни. Насладете се на залеза от върха на скалите и се потопете в кристално чистите води на този скрит рай. Водопадът Тегенунган. Нашето пътешествие продължава с величествения водопад Тегенунган, където можете да се освежите в прохладните води или да се насладите на панорамни гледки само след кратко изкачване. Мястото е идеално за тези, които търсят уединение сред природата или искат да добавят доза адреналин към своето пътешествие. Тулъмбен. Тулъмбен е популярна туристическа дестинация, разположена на северо-източното крайбрежие на Бали. Известна с впечатляващите си места за гмуркане, Тулъмбен предлага на гмуркачите възможност да изследват кораб, потънал преди повече от 70 години. Също така разполага с красив плаж с черен пясък и кристално чисти води, идеален за плуване, слънчеви бани и наслаждаване на релаксиращ ден край морето. Тулъмбен е тихо и спокойно място, което предлага на посетителите възможност да избягат от суетата на по-популярните туристически места в Бали. Танах Лот. Танах Лот е значим морски храм, разположен на западното крайбрежие на Бали. Той е построен на скалист остров и по време на прилив става напълно обграден от морето, което го прави невероятна гледка. Датиращ от 16 век, се смята, че е пазен от морски змии, които се вярва, че са пазители на храма. Танах Лот също така разполага с красиво крайбрежие с черни плажове, идеални за плуване и сърфиране. Храмът Гоа Гаджа. Гоа Гаджа, известен още като Слоновата пещера, е уникален и исторически обект, разположен в село Бедуло. Тази пещера е известна с красивите и сложни изображения на различни митологични същества, включително слонове, демони и богове. Смята се, че резбите датират от 11 век, а самата пещера вероятно е била използвана за медитация и духовни цели. Островите Нуса. Ако търсите по-спокойно място на Бали, без тълпи, трафик и натрапчиви туристически агенти, островите Нуса са вашето място. Най-популярният сред трите острова е Нуса Лембонган, който е лесно достъпен чрез мост от Санур. Основните дейности тук включват сърфиране, гмуркане,
каякинг и падълбординг. Храмове Лемпоянг. Ако сте виждали известната снимка в Инстаграм на хора между вратите на рая и сте се чудили къде е това място, отговорът е Пура Пенатаран Агунг Лемпоянг. Често наричан просто храмът Лемпоянг, тази известна забележителност е всъщност един от поредицата храмове, разпръснати по височините на планината Лемпоянг. Туристите идват тук, за да направят снимка между впечатляващите стълби с дракони, които рамкират мъгливия връх на планината Агунг. Ако това видео ви е харесало, не забравяйте да се абонирате за нашия канал. Абонирайте се сега, за да не пропуснете още пътешествия, съвети и вдъхновяващи истории, които ще ви помогнат да планирате вашето следващо приключение. Споделете в коментарите под това видео, кое място в Бали ви впечатли най-много и къде мечтаете да отидете. Вашите мнения и препоръки са важни за нас, за да създаваме още по-завладяващо съдържание за вас. Не забравяйте да харесате видеото и да го споделите с приятели и семейство, които също мечтаят да посетят остров Бали или търсят своето следващо приключение. Вашата подкрепа ни помага да растем и да споделяме красотата на света с още повече хора. Благодарим ви, че бяхте част от това пътешествие с нас и до нови срещи!